Медицински университет Пловдив е създаден през 1945 година. Предлага програми на български и английски език по медицина, дентална медицина, фармация, обществено здраве, както и бакалавърски специалности в медицински колеж. Медицински университет Пловдив е член на Европейската университетска асоциация. Дипломите на завършилите се признават във всички страни членки на Европейския съюз и Европейското икономическо пространство. Университетът разполага с едни от най-модерните аудиторни комплекси в Европа. Клиничното обучение в реална среда се провежда в 6 университетски болници, които предлагат съвременно оборудване и съоръжения за диагностика, лечение, изследователски дейности и клинично обучение. В университета функционира медицински симулационен тренировъчен център от последно поколение. Всички членове на академичния състав притежават задълбочени професионални познания, високи научни постижения и богат преподавателски опит. Те са уважавани членове на международни медицински организации, участват в национални, европейски и световни научни екипи и работят в областта на медицинската наука, приложната медицина и развитието на медицинското образование. Студентите се обучават в лекционни курсове, лабораторни и семинарни упражнения, клинични групи, теренна работа. Стимулира се индивидуалната практика според техните интереси и бъдещи професионални планове. Днес повечето от възпитаниците на университета са уважавани лекари, стоматолози и фармацевти в България и по света. Университетският информационен център оказва помощ на новоприетите чуждестранни студенти, осъществява сътрудничество с студентските организации и международни асоциации. Медицински университет Пловдив. Посветени на хуманността.